Здравейте хора, аз съм Иво и сега ще скачам на ето този скок и ще се кача в света. Това е Денис, който ще ме... Чакай, че ми стана смешно. Ей го, он я пали! Стига бе. Тъкме да бяхме там, щяхме да гледам дърва. Как такова? Както и да е. Това ви казвам, той не е моето колело. Той е на един приятел вързачет, към аз го изпълня, защото моето го откраднаха, пък и ми е леко. Сега ще скачам на това. Дай!